не содержи странно. Все пак-то предупредихме, нали? Когато великият апетит поеме контрол, тя става съвсем различна. Има само един начин да оправим положението. Тики, давай! За малко! О, какво става? Аз умирам от глад! Маринет има нужда от правила и дисциплина! Глупости! Трябва и свобода! Трябва и баща, който да я пази от всичко! Човекът, който познава Маринет най-добре е самата Маринет! Семейство разделено от традицията, която трябва да ги сближи. Колко тъжно! За щастие имам рецепта за примирие. Лети, моя мега акума, и потопи това семейство в пълна тъмнина. Скъпо семейство, аз съм тъмния мод. Спокойно. Вълшебните талисмани няма да попречат на силите ви. Всеки от вас смята, че познава Маринет най-добре. За да ви помогна, връщам силите на всеки от вас. Пазителю, пекарю, Бефана и Чилин, нека най-силният от вас прецени как да отгледа Маринет. Но в замяна искам чудотворците на Калинката и Черния Котарак. Идвам, Маринет! Твоята Бефана ще те спаси! Не се прави така! Ще те науча на малко дисциплина! Аз съм единственият, който може да я защити! Маринет! Няма да позволя да те контролират! Скрийте се! Момичето ми го няма! Избягала е! Изплашихте я! Ти си виновен! Не, ти! Не, ти си! Не, ти! Не, ти, ти си виновен! Си виновна. Не, казах не. Ти! Моя е! Марине! Толкова съм гладна! Не мога да устоя на изкушението! Трябва ми! Най-после. Намерих. Взех ги! А, моите галети! Откраднах ли ги? Направих нещо ужасно. Какво ми става? Трябва ти дисциплина, Калинке. Точно като на внучката ми. Дай ми чудотвореца си! Не мога да спра този галет, е толкова вкусен! Галетът не се краде! Яде се със семейството! Чудотворецът ти е мой! Хей, изглежда вкусно, Мереди! Може ли да опитам? Не може, котенце! Но благодаря за помощта! Погрижи се за пекаря, защото имам голям проблем! Добре, лесна работа! Ще станеш на филийки! Прибери се! Тики, какво става? Аз беше прав. Явно не те познавам толкова добре, Тики. Съжалявам, Маринет. Но искам още. Тики, чакай! Тики, давай! Маринет, моята фея! Бабо! Браво, ангели! Благодарение на вас намерих първа Маринет! Ей, не е честно да ме атакуваш гръб. Ей, аз исках да взема чудотвореца му. Калинке! Никога не съм смятал, че ще ви заблудя с този. Катаклизъм! Не се заблуждавайте! Черния Котарак просто печели време. Използва катаклизма си и ще трябва да се трансформира. Проследете го! Чудотворецът ще е чудесна добавка за галета. Намерих Маринет! Аз я намерих първа!